Здравейте хора, сега ще ви покажа какво ям за сутрешна закуска. А ето и какво ям. Сега ще го занесем до масата. Знам, че Коледа е минала, но такива салфетки имаме. Виличка. Тази плодова салата е направена много просто. От банан, ябълки и мандаринки. В момента часът е 8:11, а навън вижте какво е. Нека тестваме плодовата салата. Това е ябълка. Доста добро. Ако искате и вие, може да се направите. Продуктите са лесни и е много вкусно и полезно. Чао от мен! До нови срещи!